можем да ви кажем, че като цяло тази идея възникнала в Beverly Hills, за първ път през 98-та година се е провела в Queen's Cafe. Създателя на speed dating идеологията се казва Рави Дейл. И първоначалната му цел е била да запознава неумъжени европейски самотни мъже и жени. Като цяло младежки парламент, кое е инициативата, събраха деца, поканиха си гости, красихме всички заедно в залата, младежкият дом предостави залата за ползване, една от има най-различни представители на европейските езици, немската гимназия, Сол Христо Ботев, английската гимназия, от спортното училище също имаме представители, общо